Продължаваме ремонта с тренировъчната зала. Трябваше да го правим поетапно, за да не се прекъсват тренировките. След като приключихме с основната зала, още 1 милион ще струва ремонта на тренировъчната зала, която в момента, тече. Ремонта е до общо март колко месец. До тук? До тук ще излезе. До тук 4 плюс още 1, 5. А си спомняте, този проект беше за 35 40. Милиона в кабинета Орешарски. Колко? 50 милиона. Срещу 5 сега. На борците срещу корупцията им го казва. Най-хубавото беше, че не сме прекъснали тренировъчен процес. Съобразиха ремонта с... Подарка, да. Докато имаме сезон да се направят съблекалните, когато свърши сезон април, влезнаха на голяма зала, така че съвсем безпроблемно и плавно мина целият ремонт, без да затваря. Ние имахме притеснение, че 2 години няма къде тренират деца. Добре, ще очакваме съдействие, защото министър Кралев действа активно за зимна олимпиада младежка. И мисля, че... Сега е март месец, имаме световно първенство по шорт-трек в арена Армея, че се проведе. Заледяваме, купили сме си собствена апаратура, която ще бъде инсталирана и Монако, ще може да се заледява и арена Армея. И разбира се, да ги поздравиме спортното министерство за прекрасната организация и на световното по волейбол, световното по гимнастика, световното по гребане, световното по парашутизъм и така нататък и така. Други въпроси имате? Колко сериозна е идеята за световна младежка олимпиада? Мисля, че сега започва в Аржентина. До толкова е сериозна, че повдигна темата президента на Международния олимпийски комитет. Когато той ми я предложи да кандидатстваме, да окажат пълно съдействие, защото България го заслужава, тогава и ние казахме, да, ще направим необходимото. Защото имаме всички дадености, пък и няма лошо тогава да си инвестира малко и в тази инфраструктура, това са нови влекове, а и самия Международен олимпийски комитет дава към милиард долара за домакините. Така че се надявам с всички деятели от наша страна ще направим каквото е необходимо за кандидатурата, след това да помагате да направим така както трябва. Добре, но 2024 са 6 години, Витоша изглежда в катастрофален вид. Тя е много болна тема, всеки път питаме за Витоша. Ами това е един действително, знаете, България е хубаво, като има някаква кауза. Като има нещо, към което да се стремиме. Нали? Както беше волейбола, както председателството на Европейския съюз, мисля, че едно такова нещо ще ни мобилизира и действително след олимпиадата ще остане, както виждате, всичко за децата, за хората, които пък искат да практикуват зимния спорт. Защото ако заведем метрото до лифта, там знаете колко е кратко, от метрото, на лифта и на ски пистата. Така че абсолютно възможно е да се направи. Имаме и тази възможност. Господин премиер, може ли спорта да е един общ приоритет с президента, защото днес бившия президент Първанов коментира взаимоотношението между институциите и предложи да се намерят 3-4 общи приоритета, по които да се работи заедно. Петко, няма да се бутам. И мръдим. Спорта би могъл да бъде един такъв. Вижте, и още много други неща. Ако мислите, че всеки път ще ми зададете един и същи въпрос, аз по един и същи начин ще ви отговоря. Нещо от моето изказване или от това, което ме питате някога да съм споменал друга институция. Същата се напрежение. Реплика. Ние не я създаваме. Ние не създаваме това напрежение. По никакъв начин не искам да го създаваме. Така че какво има? Президента отиде, присъства на волейбола на Варна. Аз не отидох на нито една среща. Мисля, отида на гимнастиката. Аз не отидох на нито една среща. Какво искате повече да кажа? Какво сме направили ние срещу президентската институция, за да ми зададете този въпрос? Това малко става като някой ти удари един шамар и след това викат, ма защо се бият? Не, единствените, които ни нападат, са те. Аз по никакъв начин никога не съм ги нападал. И вие пак днеска ми зададете този въпрос, за да го има него в новините, а не спортната зала, която от 35 години не е пипа. И където щяха да потънат 50 милиона, ние направихме за 5. Така, друг въпрос имате. Аз имам друг въпрос. Какво се случва в Македония с референдума? Аз мисля, че... всеки един народ сам определя съдбата. И ние можем само да кажем, че подкрепяме
нашите съседи по пътя към Европейския съюз и НАТО, защото ние сме в това семейство. Оттам нататък, според мен, да даваш съвети или да даваш акъл на един народ, не е по никакъв начин не само правилно, не и дипломатично, пък не и честно. Така че оставам на македонските политици да преценят по какъв път да върват след референдума, а пък ние всячески сме ги подкрепили, ги подкрепяме по пътя за Европейския съюз и НАТО. Говорили ли сте от офертите за изтребителите, това, което е подадено? Аз не гледам оферти, не участвам, в смисъл, това, което знам, го гледах с нощи по новини. Единственото, което съм дал указание, да се направи публично, отворено, пред медиите, за да могат хората да знаят за пълната прозрачност на този конкурс, защото това са милиарди. От това, което видях, най-добрите самолети, които поне сме чували ние, са участват. И F-16, и F-18, и Eurofighter, и Gripen, и не знам още други какви. Много пъти сте казал, че искате. Ние държиме нови самолети да бъдат, за да могат нашите летци, и не само да са нови, не само да могат да охраняват небето на България, но и в този размирен свят, не дай Боже, ако стане война, да могат да се бият с другите изтребители. И когато видиш какво разполагат останалите държави, потенциално с които може да възникне конфликт в региона, трябва да се избере такъв изтребител, който като излети, да има реални шансове за бой. Не само да обикаля във въздуха, нали, да прави аерополис. Това мога да кажа. Оттам нататък помолил съм Каракачанов да покани и летците от граф Игнатиев, бойните ни пилоти, също да участват, сутринта го видя, да участват, да гледат, защото в края на краища първо те са най-добрите експерти, защото летат на тези самолети, знаят с какво ще се бият или ако стане, какво ще правят война. И не на последно место, те ще летат. Аз държа да са нови. За да може, когато му свалят на Илона от седалките, да знаят, че ще карат нещо сигурно, добро и няма да са пушечно месо, а ще могат да се сборят със всеки във въздух. Тоест Eurofighter отпада. Вече държат вас отговорен за това, което се случва. Чу се призем, че вие трябва да поемете отговорност. Аз винаги съм си поемал отговорността. Искам по темата да кажа след. Обещал съм едно единствено нещо. То е в новия бюджет да има 150 милиона повече за хората с увреждания. В новия бюджет, който само след сигурно седмица-два ще влезе в парламента, ако няма 150 милиона повече, тогава могат да се обърнат към мен. По-добрата работа на приходните агенции, борбата с корупцията и контрабандата, с олигархията, дава възможност всяка година с 150 милиона повече да даваме за хората с увреждания. Мисля, че те искаха 105, ако си спомняте госпожа Майя Манолова, сутринта разговарях с нея по телефон. Казах, Майя, ти искаше 105. Заделили сме 150. Говорих с КНСБ и с Подкрепа, с двата синдиката. Те категорично са против това. А знаете, че тричленките и съставите, които събират работодатели, синдикати и браншовите организации, все пак всеки има мнение. И синдикатите, и работодателите са против. Възложил съм на парламентарната група на ГЕРБ, на социалния министър, да му кажа в Албена, където е сдружението на общините, да излезе и да го каже. Трите закона да ги вкарат и да ги гледат заедно. Социалния министър, майките с увреждане, омбудсман, тези 150 милиона да вкарат това, което имат като претенции. Дали фондове, дали лична помощ, подкрепа, както искат да го направят, това не е моя работа. Но седмици наред са се събирали, всеки има своето мнение, национално представителните организации също имат своето мнение. Но изглежда е най-лесно да кажеш Бойко да отговаря. Да, аз си отговарям. И това, което съм поел ангажимент, да гледат трите закона, и да има 150 милиона повече всяка година от тук нататък, включително и тази, съм го поел като ангажимент и ако го няма, въпреки че не всички коалиционни партньори са съгласни, тогава мога да кажа, Борисов ни излъга. Иначе не е честно. Има купи институции, които с това се занимават. Моята работа е да
събера парите през приходните агенции, МВР, ДАНС и всички останали. И в новия бюджет, сутринта изгоранов говорих, той е на Екофин в Люксембург, 150 милиона ще има повече бюджета за социални дейности. Да ги разпределят правилно. Какво повече надо? Няма значение. Но така или иначе и през коалиционния съвет го минахме и се разбрахме, че за тези дейности ще дадем с 150 милиона в новия бюджет повече. И парламента да го гласува. Оттам нататък парламентаристите, всичките заинтересовани страни в парламента да ги разпределят. Смисъл? Може ли на камерите? Добре, в края на краищата сега на залата трябва да ви отговоря на 20 въпроса. Отговорих. Бюджетът се гледа в парламента и ще имате възможност дни наред да се занимавате с тази дейност. Е, преди да го внеса, никой не говори. Понеже министър Кралев ви е на главата. Това, което гарантира на майките с увреждания, че със 150 милиона ще има повече бюджетът тази година още. Не от 1 юли, не от 16 септември, а от този бюджет. Ами в здравеопазването Киро Ананиев се опитва да направи реформа, но всички са против реформи. Ми са социалния министър, който не дадоха да го вълна, да седнат и да направят реформа. При мен те поискаха 105 милиона. Тая Манолова го каза, мисля, че и пред вас. Ние осигурихме 150 милиона. Да направят на реформата. Понеже Кралев ви е на гърло. Кралев ми е поискал 5 милиона, за да оправи тази зала. Аз съм ги осигурил чрез парите, които събира повече в бюджета държавата. Ако нещо некачествено идва, аз идвам, гледам, Кралев носи отговорност от тук на сед. Така и социалния министър, така и финансовия министър, така и всеки един. Нека всеки да си поеме отговорността, защото после най-лесно е да кажа, Бойко да даде парите, но те не са на Бойко, те са на държавата, на бюджета, на данъкоплатците, които са ги пратили. Има всяка една сфера нужда от своите пари. А 100 милиона за... Само за пример, за да знам. 150 милиона повече са повече от целия бюджет за култура на България. Някой да не каже малко. 100 милиона за стадиончето. За кокетното стадионче. Кокетно, хубаво, но да са първи. Значи няма да е следващия. Сега за по 500 хиляда души ходят на да спечелят. Ако спечелят, ето, в краката им е. Краката им е. Волейболистите играха добре. Зали в София, Пловди, Варна, Русе, къде ли не? Бургас. Бургас сега. Ще видиш колко го става. Тази връзка за гимнастичка да ще има ли разрешение за националната спортна база? Защото тя не им стига, вярно. Ето, виждате, да ни обръщам си. При всяка среща с някой се поставя въпроса, а колко още ще дадете? Нали, то, ако е една сфера, я решаваме от раз и приключваме. Така че, ако се направи така от футболистите, че да има нужда и да се стечат десетки хиляди желаещи да гледат футбол, така както беше, не е нищо сложно. 11 на 11. Ето, левски ЦСКА бяха 10 хиляди 12. Може ли новия закон на Лесна? Моля? Новия закон на Лесна. Значи тук спортните журналисти може малко да помогнат. Може да помогнете и то в следната сфера. Защото виждате, от всяка една камера питат за къде повече пари се дадат. Да сложи едно обсъждане да направим. Националният стадион нужен ли е на това място? Вие го направете, за да не излезе някой иска да направи, да знаете приказки. Всеки матч блокира София, а той има почти всяка седмица. На това място този национален стадион върши ли работа? Ама звучи нужен. Послушно, какво да стане с него? Го махнете оттам. Се построи нов. А това може да се използва за друга тема. Но вие го направете, просто давам идея. И тогава ще има пари и за нов стадион, ще има и за още други работи. Защото този хем не върши работа за нищо. Хем се даваха десетки милиони за ремонти преди нас. Нищо не отремонтираха. Хем задръства града непрекъснато. В много има примери.
колко големи отбори в света имаха такива стадиони, и то, примерно, един Мюнхен. Помните им стадиона къде беше. То уникален стадион. Развалиха го, изнесоха го извън града или на место в града, където да няма задръствания, където отива метрото, и го решиха. Не може да не сте говорили с Фандъкова. Къде е идеята за този? Не, не, не. Аз имам идеи. Но вместо да бръкнем и да извадим от бюджета пари, вместо да ги дадем за други дейности, ако спортната общественост прецени, че това е едно правилно решение, мога да направим. И ще помогнем на всички. Защото всеки път, като има матч, хиляди хора псуват и обикновено с нощи колко имаше на матча на националния стадион? 200. 200 човека. А 2 милиона не можеше да минат покрай стадион. Е правилно. Не. Но вие дигнете темата, ще ни помогнат. Да обсъдим. Парите са на държавата, общи са. Благодаря.